Развитие по случая с отказаното скъпоструващо лечение на мъж с рак на гърдата, защото не е жена. Върховният административен съд даде ход на делото на Иван Андреев срещу Здравната каса. Въпреки че Андреев спечели на първа инстанция, касата обжалва това решение. Тогава съдът постанови, че трябва да има равнопоставеност при предоставянето на здравни услуги и касата следва да осигури лечението с медикамента. На заседанието днес не присъства представител на касата. В началото на годината Андреев получи втори отказ за лечение с конкретния медикамент, за което се води друго дело. Те предлагат някакви други възможности за еднокринната хормонална терапия, но лекарите на Иван Андреев считат и е видно от епикризите, които представихме и новите документи, че това лекарство му влияе добре и намалят метастазите, които са в неговия бял дроб, за съжаление. Вероятно, те също знаят, че не са прави, но трябва да отстояват държавния интерес, който е на принципа да се дават по-малко пари. Считам, че 1% болни мъже от рак на гърдата не са чак толкова голям процент и държавата може да отпусне финансиране за това лекарство.